Аз съм Кико и съм част от екипа на WebSEO.com и в това видео искам да ви разкажа как работи бюджетирането в Google Ads, като за целта ще вземем пример с, да кажем, 20 лева дневен бюджет. Тук съм с един инструмент, в който мога да си рисувам разни нещица. Така, нека само да вдигнем размера на четката. Нека да е по-голяма, примерно размер 10, да кажем. Така. Добре, окей. Сега, да кажем, че имаме един период от 30 дни, в които върви нашата кампания и 20 лева дневен бюджет. Начинът, по който работи Google Ads, е, че Google няма да изхарчи, извинявам се за това нещо, Google няма да изхарчи повече от 30.4 дни по вашия дневен бюджет. Което означава, че в рамките на месеца максималният бюджет ще бъде 30.4 по 20 са 608 лева. 608 лева. Тук сложете всякаква друга цифра, нека да затвърдим знанията, нека сложим 47,52 стотинки дневен бюджет. Отново, максималният бюджет какъв ще бъде, като имаме тази формула, ще бъде 47.52 по 30.4 и я видим какво число се получава. Така, 1444 лева и 61 стотинки. Така, сега. Това е максималният бюджет, няма да се изхарчи повече. Но в отделни дни, това е нашата графа на трафик. Да кажем, че тук... Само да измисля как точно да го направя. Така, добре, ще го направим ето така. Тук ще сложим 20 лева. 20 лева, така. Добре, много добре. Тук са ни 20 лева, на това деление са ни 20 лева, така. Обаче трафика в определени дни може да е по-малък, може и да е по-висок. Например, някой ден може да е така, друг ден да е така, следващ ден да е така, друг ден да е така, после да е така, после да е така. Разбирате ли? Трафикът варира. В някои дни е по-голям, в други дни е по-малък. За да може да се оползотворява бюджетът и Google да ви привлича хората, които вие искате, в някои определени дни Google може да изхарчи и по-голям бюджет. Може да изхарчи... Съжалявам, че така грозно рисувам, но целта не е да станаме художници. Google може да изхарчи и 40 лева в определени дни. Нали така? Защото, както говорихме, цак-цак, трафикът се вдига или се сваля. Но Google няма да изхарчи повече от 30,4 дни по вашия дневен бюджет. Така че, ако вие сте заложили 20 лева дневен бюджет и видите 3-4 поредни дни, се харчат по 35, по 40, по 55 лева, това изобщо да не ви притеснява. Защото изхарчената сума няма да бъде по-висока от тази 30,4 дни по вашия дневен бюджет. Имайте го това нещо предвид. За да може това нещо да се случи, трябва да имате консистентност във вашето бюджетиране. Тоест, не днес да сложите 20 лева дневен бюджет, след 2 дни да го смените на 50, след 3 дни да го смените на 10 лева и така нататък. Защото сметките стават изключително сложни и между другото публично не е... аз не знам да има обявена информация при такива промени бюджета напред-назад, как точно се преизчислява какъв да е средният дневен бюджет за оставащите дни от периода.
Затова е много важно да има консистентност. Сега колеги казват, че това се преизчислявало, т.е. да кажем, ти си на 15-я ден, на половината от периода, имаш една консистентност, може да си изкрачил повече от 15 дни по твоя дневен бюджет. Нали, това не е проблем, защото, както казахме, прекалкулацията е на 30,4 дни. И го това нещо се съобразява с това нещо. Но ако вие на 15-я ден смените бюджета и го направите примерно 40 лева, това, което са коментирали колеги, не знам дали това е така, ако до този период, до 15-я ден, на среднодневно вие сте харчили примерно 15 дни по 26 лева, примерно, ако вие смените бюджета, новия бюджет всъщност влиза в сила още от същия ден, ако има достатъчно трафик в рамките на същия ден или от следващия ден, но след това, ако вие пак смените бюджет, преноминават 2-3 дни, виждате, че сложили сте 40 лева, на Google ви харчи 90, паникьосвате се и намаляте пак на 20 лева, на 18-я ден примерно, тогава, от това, което знам, Google за останалия период, който е примерно 12,4 дни, да кажем, ще умножава 12,4 дни под вашия среден бюджет. Сега, пак ви казвам, не знам дали това е така, но сметките стават много сложни. Затова много по-добре е или да си ползвате дневен бюджет, което е препоръчителното нещо според мен, или да се залага максимален месечен бюджет. Много по-добре работи от към резултати поместването на дневен бюджет. Затова и ви го препоръчвам. Надявам се с това да съм внесъл яснота. Аз съм Кирил Йовев от екипа на WebSEO.com, специализиран в Google Ads, екосистемата, Google Ads Analytics, Conversion Web Optimization, IT Project Management, това са основните неща, с които се занимавам, тагване на сайтове. Така че ако имате въпроси в някои от тези ареали, ще се радвам да поговорим за тях. С това пожелавам хубав ден и до нови срещи!